Исканията на българските майки са формулирани в 9 точки, изпратени до органите на управление на държавата и всички парламентарни групи. Майките настояват през втората година на майчинството обезщетението да стане колкото минималната работна заплата. Детенцето ми ще стане на 2 годинки, а въпреки че на мен ми стича втората година от майчинството, се боря за едно по-добро бъдеще за следващите дечица, които ще се появят на този свят. Майките настояват за по-високи детски надбавки, отпадане на доходния критерий и по-добри условия за децата в градините, училищата и здравната система. Как да родя второ дете, пък амо ли трето, при положение, че държавата не ми дава тази възможност? И после работодателите ни взимат на работа, уволняват ни и всячески се мъчат да ни съкратят и изгонят, защото сякаш сме неработоспособни, след като сме майки с малки деца, което е смешно, защото ние сме много по-мотивирани, след като имаме вече деца, за които все пак трябва да се грижим и да издържаме. Тая държава ни принуждава да не си отглеждаме децата тук. Излезлите на протест в Стара Загора днес заявиха, че са нужни повече хора, за да има промяна. Не става само с един човек. Определено трябват много повече хора. По-късно през деня стана ясно, че протеста на майките няма да има резултат. Социалният министър Ивайло Калфин заяви, че увеличаването на майчинството и детските и осигуряването на повече места в детските заведения би струвало на бюджета няколко милиарда лева, които липсват.